една прекрасна рожба. И когато тя ви се роди, първата рожба, отворете първата бутилка силно и студено шампанско с вашите кумове. Куме, ти се кумиш цяла вечер. Я да те чуя, че си щастлив, че ще го подкрепиш в този труден момент. Заповядай, Пламене. Дай една прекрасна рожба и тържествено гръмни тази бутилка. Айде, бутилка. Не знам, аз казах, а тя камерата помни много добре. Казах ти отново и наричаме втората бутилка да отворите над вашата сребърна сватба на 8 октомври 2031 година. Да даде Господ, да сте заедно тогава след 25 години да отворите втората бутилка шампанско. Заповядай. Тогава вие ще имате право само на 100 грама, а останалото ще разделите между вашите вече създадени деца. И третата бутилка наричам да отворите на вашата златна сватба, която ще бъде след 50 години. Пламене, разбрали? На 8 октомври 2056 годините летят, отминават много бързо, ще минат и 50 години от тази празнична вечер. Тогава ти ще имаш право само на 25 грама, не повече. А останалото ще разделиш между вече твоите създадени деца, внуци и правнуци. Нека да поживееш златна сватба. Повядай, Пламене. Искам да се наричам, защото не мога да обещавам такова поведение. Но ние на сватбата ти я поднасиме, дай Боже да доживееш много години и тържествено да отвориш третата бутилка. И така, мили младоженци, идете за поздрав към вашите близки. Трябва някой да носи подарък за тях. Боби! Някой да ги прави сега. Здраве!
заповяда при нас да си го вземе. Заповядайте. Ако някой е изгубил, синчерче с кръстче да заповяда при оркестъра и да си го вземе. Без мене ще добре това казвам. Аз съм човек, който трябва да научи как се говори. Не ти трябва толкова нещо, не ти трябва да правя такива хора. Айде, стара! Много като номери, почва да гравитва с реалните Поздрав се го отправя лично от Боживи Берков и неговата съпруга, специално за малко семейство. Специално за много здраве, щастие, успехи в живота ви. И деца колкото оркестъра. Това вас пресвърва. Годишнени за малко семейство. И след това невероятно там да иска да ви поканя едно хубаво българско право. Право, хоро! Аплодисменти за най-добрата купа! Господин Пипенко. Айде, продължаваме с първото част.
Специално за младоженка